Добър ден от BG Properties Invest, от мен Кирил Цветков. На вашето внимание студио 48 квадратни метра, 48 000 евро, трети етаж, панорамна гледка и гледка към басейн. Така, тук имаме баня. Душ кабина, бойлер, всичко необходимо. Кухня в хубав цвят, хладилник, газокотлон, кругова печка, тук е коридора, телевизор, два разтегателни дивана. Излизаме на балкона. Тук е гледката към басейна и към градината. Хубав ден и до нови срещи!